Скъпи приятели, братя и сестри, добре е да слушаме радостна глъчка, но още по-добре е да имаме молитвено внимание и съсредоточаване върху това, което Бог е подготвил за нас тази сутрин. Надявам се, че ако не го направихте в този момент сега, си го направили сутринта в къщи преди да тръгнете. Псалмопевецът казва: Господи, отвори очите ми, за да гледам чудесни неща в Твоя закон. Това е нашата молитва, това трябва да бъде нашата молитва тази сутрин. И ще започнем по-нестандартно да изгледам едно кратко видео във връзка с денят на Библията, който премина преди в началото на месеца. Едно събитие, което беше в една друга църква в София. Една инициатива за преписване на Библията след 4 години, когато ще празнуваме 150 години от протестантската Библия, така известна. Нека да слушаме. Ще надраскаме нещо набързо, за да не го забравим. Някоя бележка или списък за покупки. Кога обикновено пишем на някого нещо на ръка? Бележка, писмо, картичка. Рядко и по специални случаи, когато искаме да отправим лично послание със собствения си почерк. През 1871 година, преди още да съществува свободна българска държава, в Цариград, днешен Истанбул, е отпечатано първото издание на Библията на говоримия български език. И до днес това дело е с огромно значение за духовното и културното развитие на народа ни. През 2021 година ще се навършат 150 години от издаването на тази Библия, наречена още и Цариградска. Нека заедно запазим и предадем на поколенията след нас наследството на нашата, българската Библия. Включете се в инициативата за преписване на Цариградската Библия на ръка, която започва сега и ще продължи до 2021 година. Нашата Библия. 150 години от издаването на Цариградската Библия. Преписване на Библията на ръка. Една инициатива на Българско библейско дружество. Тържествено откриване на кампанията Нашата Библия на 1 декември, 18.30 часа. Методистка църква Доктор Лонг, София. Така, това събитие вече се състоя и започна преписването на Библията тази дата на първи, от книгата Битие, първия стих, и продължава. Тази кампания ще трае, както чухте, няколко години, и в началото на 2018 година, през месец януари, ние ще поканяме екипа с тази Библия, за да може всеки един от вас, ако желая, да напише един стих. Предполагам, че повечето от вас ще искат. Това ще бъде обявено в месец януари, с новата програма за месец януари. Така че след богослужението всеки един от вас ще може да напише собственоръчно един стих. С това даваме своя принос, акцент върху важността на Божието Слово. И нека да се изправим да започнем с молитва, след което ще продължим с хваление. Господи, чудно е Твоето Слово. Чудно е историята за спасение, което Ти си оставил за нас. От първата до последната страница. Това е непроменимо, вечно и спасително Слово. И затова тази сутрин го отваряме с особен трепет, с надеждата. Ти да ни говориш, ние да слушаме. И да откликнем на Твоя глас, на Твоя призив. Благодарим Ти за Спасителя Христа, който изпрати. Подготви ни да празнуваме Неговото въплъщение и да се радваме в Неговото спасение, изповядайки греховете си, търсейки опрощение, милост и благословение за нас и за семействата ни. За това сме тук и Те молим да изпрати Святия си Дух, да говори на сърцата ни и да ни даде импулс за посветен живот. Слава на името Ти, Господи. Амин. Нека да пееме чудната повест, кажи ми, и прекрасен Спасител.
Oh,
заеме местата си и да имаме своя ответен прочит, който е Псалом 85, ще бъде изписан на екрана, тъй като го няма в традиционните четива. Псалом 85, 1, 2, от 8 до 13 стихове. Господи, Ти си се показал благосклонен към земята си, върнал си Яков от плен. Спустил си беззаконие на си, си целия. Ще слушам какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир на народа си и на светиите си, но нека не се връщат пак в безумие. Наистина Него спасение е близо до тези, които се боят от Него, за да обитава слава от нашата земя. Милост и вярност се срещнаха, правда и мир се целунаха. Вярност помиква от земята и правда е наминала от небето. Господ също ще даде това, което е добро, и земята ще ни даде плода си. Правдата ще върви пред Него и ще направи стъпките му път, говори да ходи. Амин. Остави дом в небеса и в бедна ясла си роди, на всички стана слуга и нов живот ни подари. На песен, основана върху посланието на апостол Павел към Филипяни, 2 глава. Нека да хвалим Божието име с тази песен.
тази сутрин нашият хор ще изпее две песни, които миналата седмица пяхме в една от двете баптистки църкви във Варна и благодарение на вашата подкрепа, молитвена и финансова за пътуването, ние имахме страхотно време за познаване с църквата, с тяхните служения. Съответно, ние доставихме една предрождествена радост с участие в сутрешната и в концерт в неделя вечерта, като първи адвент. Тази песен, песните, които сега ще изпееме за прослава на нашия Господ, но са специално посветени на двама души, които са между нас, бих казал, за пръв път от много време. Брат Тошко, пастир Тошко Христов. Искаме да те видим с цял ръст. Ако имаш... Благодаря най-напред на Бога за това, че мога да бъда отново сред вас. Благодаря на всички, които се молихте през тези дълги месеци за моето оздравяване. Аз съм почти здрав, не съвсем, но имам много голям напредък, защото съм успял да дойде днес тук. Имах много голямо желание да бъдем заедно и да се насърчим и да имаме общение помежду си с Господа. Липсвахте ми. Благодаря на всички, които са имали молитви за мене и благодаря на цялата църква. Благодарим. Радваме се. Другият човек е Нели Челингирова, която също от много време не беше между нас. Сега е тука. Две думи. Съм развълнувана и радостна, че отново съм тука. Няма нищо по-прекрасно да си в родината си, в своята църква, особено след едно много тежко изпитание от година и половина. И благодаря специално на хората, които бяха в компютърен електронен контакт с мене за духовна подкрепа. През цялото време съм разказвала за нашата църква. Имате много поздрави от местната църква, която прилича на нашата, с малко баптистки настроения. И имат голямо желание да се свържат. Има много да разказвам, но сега просто исках да благодаря от сърце и да кажа, че съм изключително доволна, що съм да благодаря на Господа Исус. Амин.
Разбира се, в Варна ние бяхме в много по-голям състав и имахме две изпълнения на деца, на юноши, църквата. Едно от тях е тук между нас, но не знам дали после ще иска да... А, и тук. И Боженка е тук, да. Габи и Боженка бяха солисти. Ако не днес, следващите недели те ще изпеят заедно с нас това, което така развълнуваха хората в Варна. Ще прочета от втора книга на Царете, основа за нашите размишления, 23 глава, 13 до 17 стихове и също така книгата на пророк Михей, 5 глава, 2 стих. Нека да се изправим да чуем Божието Слово. Втора книга на Царете, 23 глава. От 13 до 17 стихове. А още трима от 30-те военачалници слязоха и дойдоха при Давид при Одоламската пещера в жътвено време. Филистимският стан беше разположен в Рафаимската долина. Давид беше по това време при Канарата, а филистимският гарнизон беше тогава в Витлеем. Давид, като пожела, поиска да пие, каза: «Кой би ми дал да пие вода от Витлеемския кладенец, който е при портата?» Тези трима силни мъже пробиха филистимския стан и наляха вода от Витлеемския кладенец, който е при портата, и я донесаха на Давид. Но той отказа да я пие и я изля пред Господа, като каза: «Далече от мене, да бъде от мене Господи да направя аз това, да пия ли кръвта на мъжете, които ходеха с опасност за живота си?» Затова отказа да я пие. Това сториха тези трима силни мъже. Михей 5:2. А ти, Витлеем Ефратов, макар и да си малък, за да бъдеш между юдовите родове, от тебе ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израел, чийто произход е от начало, от вечността. Амин. Списъкът за молитви е доста дълъг за нас тази сутрин, но бих искал да кажа, през изминалата седмица бе призована при Господа сестра Иванка Крушумова. Нека се молим за близките, които обещаха да бъдат в нашите събрания. Да се молим и за утеха на нашата сестра Светла. Тя работи във Виена, но често е тук в операта във Виена, Светла, както е знаем ние, Топалска. Тази сутрин е починала майка й. Нека се молим за утеха. Нека се молим за двама теодоровци. Теодор Владимиров, който от няколко дена е в Пирогов, на Краси и на Светла, момчето Теодор, който е с тежък здравословен проблем. Вие знаете неговото състояние, което е трайно. Също така за брат Теодор Михов. Неговият брат е загинал преди два дни в нелепа катастрофа. Господи, благодарим ти за това, че ти имаш за всяко състояние, за всяка нужда, за всяка емоционална, всяко емоционално състояние в нашата душа слово. Имаш утеха, имаш насърчение, подкрепа. Ние вярваме, че нищо не се случва в нашия живот случайно, че нищо не е извън Твоя контрол и извън Твоето мило внимание. Не знаеме отговорите на много въпроси, които поставяме, но знаем, че Ти си праведен и свят и че Твоята воля е съвършена
и ти си грижиш за всеки един от нас, за най-доброто, за нашето усъвършенстване във вярата, за нашето приближаване при Тебе, за нашето спасение. Благодарим Ти, Господи, за всичко, което имаме, каквото и да се случва, но Те молим за Твоето благословение, за Твоето утеха на тези, които загубиха близки хора. Хора, които са били между нас толкова дълго време. Хора, с които сме живели и са били благословение за нас. Знаеме колко е тежко тази раздяла, но знаем, че тя е временна. И затова Те молим да ги утешиш и да ги благословиш. Молим Те за здраве на това детенце Теодор, който е пред Тебе и Ти знаеш състоянието му. Молим Те за краси и за светла. Молим Те за всичко това, което е в техния живот. Подкрепи ги, благослови ги. Молим Те, Господи, за всички, които уповават на Тебе, които се радват за това, че са възстановени, за брат Тошко, за сестра Нели. Молим Те, Господи, увеличи тяхната радост и нашата радост заедно в взаимното насърчение. Господи, молим Те, всички тези неща, които искаме да се случват, не заради това колко сме хубави и добри пред Тебе, напротив, заради Господ Исус Христос, който на кръста понесе всеки грях и всяка неправда. И с Неговите рани ние се изцелихме. Господи, искаме всеки един, който е в Твоето събрание тук и навсякъде, да говори в минало време за това изцеление, за това спасение. А за тези, които още не са го осъзнали, молим Те да се намесиш в техния живот и да се разкриеш в пълнота. Благослови подготовката ни за Твоето празнуването на Твоето въплъщение. Молим Те за децата, за неделното училище, за младежите, за свидетелството на всеки един от нас извън стените на тази църква. Молим Те с общата молитва, която отправяме към Теб, като казваме: Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости на дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Докато децата се изтеглят за неделните занимания, ние ще изпееме „Не знам защо той слезе на земята“. Oh,
Скъпи приятели, вие сте чули за тази виртуална игра чрез мобилните приложения Покемон. Децата преследват някакви си неща. Измислени герои, поставени на различни географски места, някои от много трудни за откриване. И толкова е обземаща тази игра за деца и за юноши, че започваме да се притесняваме. Особено това беше актуално миналата година. Дори някои деца идваха в двора на църквата и искаха да влязат вътре да открият нещото. Не знаеме какво е то. Ние обаче искаме да предложим на хората едно друго нещо. Да намерят Исус, не да спечелят някаква игра, а да спечелят живота си. Да намерят Исус. Преди 2020 години едни мъдри хора преследваха младенеца, за да му се поклонят, но те бяха водени от небесни знаци. Днес предлагаме на хората да търсят и да намерят същият младенец, не да гледат към звездите, а да бъдат водени от духа, който Господ изпрати от небето за нас. Това е молитвата ни в дните на адвент, на очакване, на търсене, преосмислене на посоката, в която се движи нашия живот. И може би се чудите каква ли е връзката между историята, която четохме в Библията и това, което ще си говорим за нещата преди Рождество. Бих искал да приемем една глътка жива вода от Витлеемският кладенец. Давид имаше едно простичко желание, за което се говори в 15 стих. Да отпие вода, когато е много жаден. Какво по-естествено от това? Всички сме изпитвали подобна жажда в моменте на силна нужда да бъдем отолени. Воден баланс да бъде възстановен. Къде е този Витлеемски кладенец, за който четахме във втора книга на Царете, 23 глава? Казва се, че се намира на 18 км от Одоламската пещера. Одоламската пещера е мястото, което се намира Давид със своите войни. Толкова е разстоянието от тази известна пещера до грачето Витлеем, което е пък на юг около 9-10 км от Ерусалим. И колко искрено Давид копнее за тази вода на този кладенец. Несъмнено той е познавал чудесните свойства на тази вода. Казва се, че е било жътва, т.е. много горещо време. Момент за прибиране на реколтата. Давид е изтощен и жаден. Вероятно добрата вода би било нещо рядко, е било тогава нещо рядко и той си пожелава, да имах малко тази вода. И въздъхва. С водата на този кладенец, в миналото той е отолявал своята жажда и се охлаждал. Спомените като младеж изникват в съзнанието му, когато като овчарче е водил овцете и в мях е напълвал вода от този кладенец. Сега си казва, че нищо друго не би го задоволило, освен тази вода. Аз спомням като дете колко интересно ми е било да черпя от един дълбок кладенец вкусна студена вода. Още по-интересно ми беше да се надвеся над кладенеца и да гледам надолу в тъмната дупка и да почна да навивам макарата бавно, защото не е лесно, ако кофата е напълнена. После пък как да издърпаш? Но е толкова вълнуващо. Давид жадува за тази вода от детството си, която за него е почти легендарна. Но обстоятелствата сега са почти невъзможни, за да я получи. Така че той измъчва себе си за тази жива вода. И друга вода би му свършила работа, но той купнее точно за тази ценна вода. Четейки текста, ние откриваме, че желанието му изведнъж се оказва удовлетворено. Трима силни мъже, като разбраха за купнежа на Давид,
без да го уведомяват, предприеха една самостоятелна, наглед невъзможна акция. Да пробият охраната на филистимците, да налеят вода и да му я донесат. На никого Давид не беше заповядал подобно нещо. Никога няма да направи такава, да поеме на плещите си такъв риск, риск за живота на тези хора. Само си помечтава на глас. Но тези трима силни мъже пробиха филистимския стан, си казва в текста, преодолеха всички обстоятелства без да се скъпят за живота си, само и само да зарадват Давид. Колко смели трябва да са били тези мъже, освен че са били здрави и силни. Знаем имената на двама от тях, казва се, по-надолу в текста, Ависей и Венаия. Другият, третият е не наименуван. Те излагат живота си на смъртна опасност, наливат вода от този прочут целебен извор и те не отидаха през нощта, когато никой нямаше да ги види. Това беше възможност. Те отидаха в най-светлата част на деня и трябваше да се бият. Освен това, нека не забравяме, че разстоянието до там е 18 км, отиване и връщане 36, почти цял ден, освен битката, която са водили. Каква издръжливост! С това те наистина заслужават своето място сред тримата най-силни от 30-те силни мъже. Давид е смаян, може би по-скоро стъписан. Той не може да повярва, че когато си е пожела тази вода, изобщо не си е мислил, че някой от тези мъже ще тръгне да жертва живота си. Но тримата го направиха, за да покажат колко много оценяват и почитат своя водач. И освен това се казва, че го направиха с удоволствие, понасяйки големи опасности. Макар че Давид бе помазан за цар, той беше все още в изгнание. Беше един беден принц, за който няма кой да се застъпи в двореца. Те много добре знаеха, че Давид няма как да възнагради тяхния труд, тяхната жертва. И въпреки това, те проявиха героизъм, готови да жертват всичко за негово удовлетворение. Мисля си, дали ние сме готови да рискуваме заради Христос? Дали сме готови, като тези тримата, да страдаме, макар да знаеме, че няма да получим дивиденти от това изпитание, което, и този риск, който предприемаме? Да пробием блокадата на неприятеля. Мисля си за заповедта, която Господ Исус даде в Матей 28 глава, да отидем по целия свят, да проповядваме благовестието. И обикновено, като четем този стих, ние си мислим за далечни места, мисионерски полета, а около нас е пълно с неверие. Мисля си в тази връзка за всички мъже и жени от християнската история, които са пробили вражеските редици и са занесли благовестието до тези, които са имали нужда да го чуят. Мисля си за реформаторите, за Ян Хус, за Уиклиф, за Лютер. Мисля си за мисионерите и за нашите първи евангелисти в нашата земя, които прогониха тъмнината на невежеството и прогласиха цялото Божие Слово. Мисля си за силните Божии мъже и жени на вярата, които от тогава до днес непрестанно прогласяват името на най-великият Давидов син, Господ Исус Христос. Какво е тяхното дело? Донасят живата вода до жадните за нея души, като пробиват блокадата на неприятеля. Колко ни липсва такава вяра, действена, рискуваща вяра. Не безразсъдна, но вяра, която е от любов към Спасителя. На трето място ние четем, че тази вода беше излята. Какво разочарование за първия прочит, когато четем този текст. Но това е възлияние. Давид отказа да пие от водата, която мъжете донесаха с толкова голям риск за живота си. Казва се, отказа да я пие и изля пред Господа, като каза, далеч да бъде от мене, Господи, да направя аз това. Да пие ли от кръвта на мъжете, които ходиха с опасност за живота си? Може да си представите реакцията на тези трима войни от изливането на водата. За това ли се трепахме?
цял ден. Затова ли се бихме? Те разбраха, че това обаче не е акт на разхищение, а на преклонение пред Яхова. Защото Давид излива водата пред Яхова и се моли на Господа, обръща се към него в молитва. За Давид това не е просто вода. Тя представлява кръвта на неговите бойци. А кръвта принадлежи на Господа. Затова той не смее да я пие. Той излива не защото не я оценява, а защото е съкровище, което принадлежи на Господа. Това е ритуалът изливане, възлияние. Кое е било като вода от Витлеемския кладенец напоследък за теб и за мен? Може не би някакво приятелство, може би любов или някакви благословения, които Бог ни е дал. Имаме дилемата. Дали да ги задържим за себе си или да ги излеем пред Господа? Да ги задържим за собствено удоволствие или да ги пренесем в жертва? Според някои това е прахосничество. И така обвиниха жената с скъпия парфюм, който изля на нозете на Исус. Но ако аз не излея благословенията пред Господа, които Той ми дава, те ще се превърнат в мои себични ламтежи. Ние може да ламтим за неща, които не са непременно лоши. Неща, които сами за себе си са добри. Освалд Чембърс казва, любовта трябва да стигне до точката на своето преображение, като бъде възлята пред Господа. Ако си се огорчил и си се разочаровал, това е защото Бог ти е дал благословение, а ти си го грабнал за себе си и не си го излял като благодарност пред Господа. Апостол Павел говори за това в Филипяни 2 глава 17 стих, като дава пример със себе си. Казва, но макар, че се пренасям аз като възлияние върху жертвата и служението на вашата вяра, радвам се с всички вас. И с това той ни предизвиква. Готов ли си да бъдеш принесен в жертва за делото на верните? Или казваш, няма още да се жертвам, искам да сам да избера обстоятелствата, искам точно определени хора да ми гледат и да казват, браво, добре се справи. За съжаление, някои светии не вършат слугинска работа, а си остават светии, защото това е под достоинството им. И знаете ли какво ни допада на всички нас, какво ни привлича в Павел, в Давид и в Исус Христос? Чувството на жертвоготовност, един афинитет към героичното, към жертвоготовността. Скъпи приятели, брати и сестри, имали ли сте подобни преживявания, когато е трябвало да реагирате по подобен начин като Давид? Момент, в който някой ви е оказал изненадваща чест, някой е бил толкова загрижен за вас, все едно ви е донесъл вода от Витлеем. Такава чест неочаквана. И в такива моменти сте искали да изкажете благодарността на съответния човек, но се чувствате да направите нещо повече от това. Да излеете благодарността си пред Господа, който ви поразява и удивлява със своята доброта. За това изливане на благодарността в нашите събрания винаги трябва да има място. Трябва да има приоритет. И всеки от вас, всеки от нас да се чувства поканен да я изкаже, да вдигне ръка. Искам да благодаря на Господа за това или онова. Възлияние. На четвърто място, Витлеем е изворът, мястото, където Бог посреща твоите най-дълбоки нужди. Било е 1865 година, когато един известен автор на химни и пастир на една църква в Филаделфия, Филип Брукс, отива в Святата Земя. Той пристигнал в Ерусалим, изчакал да стане бъдни вечер и тръгнал с няколко души на кон към Витлеем. Събрал неколци на други християни в известната църква Рождество Христово, която е традиционното място за приета като място, където се е родил Спасителят. Филип Брук заедно с останалите пели песни
и до дълги часове, почти цяла нощ, са се покланяли на Бога с химни. Едно вдъхновяващо преживяване. 3 години по-късно той се заел да напише една песен за неделното училище за Рождество Христово. В резултат на тези дълбоки преживявания в Витлеем през 1865 година се родила песента «О, Витлеем е малък град» или, както е известно в старите песнарки, «О, мило градче е Витлеем». Хващайки в текста важни истини, песента съдържа много аналогии за идването на Христос в Витлеем и също така неговото идване в човешкото сърце днес. Витлеем е една символика на въплъщението на Христос. Именно в Витлеем вечният Бог първо стана човек и пребиваваше между нас. Неговото навлизане в нашия свят стана в Витлеем. Богът на небесата слезе долу на земята. Някак си ми се иска и ние да имаме нашето витлеемско преживяване, подготвяйки се за Христовото рождение. И както казах, Витлеем е мястото, където Бог посреща твоите и моите най-дълбоки нужди. Витлеем е символ на Христовото идване в твоето и моето сърце, което иска да го обнови, иска да го изпълни, да пребивава не само между нас, а във всеки един от нас. Той желая твоето и моето сърце да стане храм на Святия Дух, място, където да обитава и да пребъдва. И като каза храм, искам да ви кажа как се е случило така, че църквата във Витлеем, за което говорихме Рождество Христово, изградена на мястото на обора, в което се е родил Христос, да стане така непокътната от враговете и от всички араби и турците, които са навлизали в тези територии. И така тази църква до днес да се запази в автентичния вид от 3 век. Знаете, че император Константин получава видение един кръст. Образа на Христовият кръст и става християнин. Първият император християнин, който прави своето ясно свидетелство. Майка му също е християнка и правят заедно построяват много прекрасни църкви в свещената земя. Тази във Витлеем, изградена от тях, е останала непокътната по една изненадваща причина. Може би сестра Божанка, която преди месец и половина е била там, да ни разкаже нещо повече, ако има желание. Каква е била причината да остане непокътната? Причината е, че на фасадата от външната страна има една мозайка, която изобразява мъдреците, дошли от изток, и облеклото, дрехите им наподобявали на тези на нападащите, на хората, облечени от нападащите армии. С челми и така нататък. Затова нападателите решили, че е добре да не унищожават тази сграда, защото техните братия, така да се каже, тези мъдреци, хора като тях, са се покланили на това свято място и така тази църква Витлеем не била напълно унищожена. Бог работи по невероятни начини, за да запази своите си, в които е вложил Святия си Дух. Той може да използва и днес и исляма, и останалите източни религии, за да съдейства Христовото учение да се разпространява. Правил го в историята, прави го и днес, макар трудно да възприемаме това. Неговите пътища са толкова различни от нашите. Има един витлеемски принцип, извлечен от факта, че Бог използва едно незначително селце, за да изви своята слава. Бог използва най-слабите неща в нашия живот, за да ги превърне в най-силните. Бог ни дава благодат, за да се справим с всяка слабост. Той получава славата, когато се справим с моите слабости по един положителен начин. Този витлеемски принцип го намираме както в Михей 5 глава 2 стих, така и в Матей 2 глава. 600-та година преди Христос, вавилонците обсаждат южните провинции на Израел. Михей, един от малките пророци, описва една голяма сцена. Казва в 1 стих, събери се в дружини ти, господарко на дружини, обсадът се държи против нас, стоягащи поразят съдията на Израел.
Израел в този момент е бил слаб и беззащитен, няма никаква надежда, всичко е изгубено, цар Йоаким е изгубил главата си. Ако Бог не изпрати спасител, те са загубени. Тези вавилонци убиват всичко, насилват, убиват бебета, разрушават храмове. И според този, посред този ужас Михей прави следното изявление. А ти, Витлеем Ефратов, макар да си малък, да бъдеш между юдовите градове, от тебе ще произлезе един, който ще бъде владетел в Израел. Матей хваща този витлеемски принцип и казва във 2 глава 3 до 6 стихове, къде трябва да се роди Христос. Обясняват на Ирод във Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка. От всички възможни места да се роди един спасител, защо Бог избра Витлеем? Защо не избра столицата Ерусалим, Божият град? Кой го знае това селце с не повече от няколко стотин жители? Витлеемският принцип и кладенецът, който е там, за нас е надеждата за рождество. Ако Месия може да дойде като малко бебе в едно малко село на земята, тогава той със сигурност може да дойде на моето ниво, да се погрижи за мен, може да дойде в твоето сърце, да се погрижи за теб. И той ни предлага една глътка свежа вода, жива вода, много по-ценна от този витлеемски кладенец. Господ Исус отговори на купнежа на жадния Давид, отговаря и на купнежа на докоснатото от духа сърце с думите към жената на Яков, при Яковеве кладенец, като каза, ако би знаела Божия дар, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. Скъпи приятелю, би ли поискал в този момент от неговата жива вода, за да е задоволена душата ти, за да получиш мир в сърцето ти? Няма друг такъв извор в целия свят. Изворът на спасението започна да блика от Витлеем, когато Словото стана плът и пребиваваше на земята между нас. Някои го разпознаха, повечето не, и го разпънаха. Но след Голгота тази вода се превърна в извор на вода, която блика за вечен живот, която блика отвътре от нас. Приеми тази витлеемска глътка и бъди благословен. Излей благодарността си пред Бога и го прослави за спасението. Амин. Господи, нуждаем се от този извор на благодат. Нуждаем се да си припомняме онова, което ти си извършил за нас. И това не е минало, но това е нашето настояще. И ние ти благодарим за него. И искаме всички заедно да кажем Амин. Those
защото казвам съобщенията, които ви предупреждавам, не са никак кратки. Някой, ако би искал да благодари на Бога, да излее нещо от тази вода на благословение, може да го направи. Тази вечер от 18 часа, вместо традиционно богослужение, имаме рождествен или предрождествен концерт Оркестър Класика. Един камерен оркестър, който през тази година, през пролета, също така беше между нас и тези от вас, които бяха, ще спомнят това. Тази вечер е рождественият концерт Оркестър Класика с певци и музиканти от нашата църква. Заповядайте, поканете приятели да се зарадваме с някои от класическите и по-нови евангелски химни. Така че вестник Зорница може да намерите в библиотеката, ще намерите интересни неща, кафе книжарницата, почти не са останали от единия вид календари, има друг вид все още и има също така нови библии на Българското библейско дружество и комплект детски книги, които са намалени от 16 на 5 лева. Каква промоция? Посетете кафе книжарницата. Молитвеното събрание в сряда от 18 часа. Преди това е събирането на сестрите от 16.30. В събота на 16 има две събития, които са важни. Първото е от 10 часа детски рождествен празник. Кой съм аз? Какъв съм? Какво искаш да знаеш? Ела в празничния ден и ще разбереш, докато играеш. С приятни изненади и весели награди. Събота от 10 часа детски рождествен празник. Поканете деца, които не идват редовно или изобщо в неделното училище. Едно приятно време. От същия ден, събота, от 17.30, не както беше обявено в бюлетина, 17.30 в кафе книжарницата долу ще има дискусия «Редът в творението». Организатори са църквата и, разбира се, Сдружение Харта. Търсим доброволци, които да се включат в седмицата след 17-ти, последващата седмица, в нашите посещения, традиционни предрождествени посещения в Центъра за умствено изостанали в село Подгомер. Доброволци, не само певци, но и всякакви други, за евангелизационната кампания, която провеждаме в обикновено на Витушка, сега може би на някое по-друго, по-централно място в София, в която ще раздаваме брошури, малки подаръци и ще пееме песни. Също така предвиждаме посещение на старческия дом в Горна Баня, така че ако някой от вас пожелая да се включи, нека да се обади, за да имаме по-голям екип за работа. Има ли нещо, което съм изпуснал? Пастър Игнатов? Това е пак съобщение. Взимаме много поводи за благодарност, но в следващата седмица в Националния дворец на културата от 12 до 17 декември ще се проведе Международният панаир на книгата. И там в полуетаж Запад ще бъде организиран как и друг път щанд на издателство Нов човек. Тази година издателството си поставя задача да представи множество български християнски автори. И сега аз тези, които се интересуват, аз мога да им дам програмата, цялата програма, на всички представения, но искам да ви обърна внимание на три, които са свързани с дейността на нашата църква. Във вторник, от 6 часа, аз и брат Петко Чулаков ще представим току-що излязлият лекционен курс по история
на църквата на реформация. В четвъртък от 11 часа пастор Христо Поличев ще представи свои книги, четвъртък 11 часа, а сега, за съжаление, има съвпадение малко на това събитие от събота, сега въпрос на избор. Брат Влади Рейчинов ще представи дейността на Вестна Дурница от 6 часа, събота и четвъртък. Който се интересува, ще ми дам програма, но те са ограничени и могат да представи. Да, ми приоритет на нашите събития, защото са отдавна планирани. Разбира се. Да. Но четвъртък е... Четвъртък 11 часа. 11 часа. И вторник от 6 часа. Книгата на пастор Игнатов. Да подчетим. Има ли друго нещо, което съм пропуснал? Не виждам някой да ми гледа с укорителен поглед. Да, затова ще пееме... О, Витлеем е малък град, песен 128, с което ще приключваме и ще събереме даренията за Божието дело. Не видях някой, имало е желание да споделят нещо, затова давам думата на брат Шавдар, който иска да каже нещо. Здравейте! Питаха ме тази седмица, защо обичам да ходя на църква. И предвид нещата, които чухме, какво повод за молитва, ще ви кажа какво говорих с благодата, която Господ е дал в сърцето ми. Може ли по-високо? Ходя на църква, защото съм слаб. И защото имам нужда да бъда в Божието присъствие. Да бъда в присъствието на брати и сестри, в които е Святият Дух. И докато слушах словото, което Господ е вложил в сърцето на брата тази сутрин, исках наистина да благодаря на Господ за силите, които ми даде тази седмица. От миналата неделя, извинявам се, че ще изброя някои събития,
Съжалявам, че гласа ми не е в тази форма, която така обичам да бъде. Но за да дойда на църква днеска, си попътувал вчера около 500 км и въпреки, че не знаех дали ще имам глас тази сутрин да пея, тъй като брата искаше да се пее тази песен, аз се радвам, че съм тук с вас. Нека всеки един от вас да си зададе днеска въпроса, защо не желая да се жертва. Апостол Павел отговаря на този въпрос във второто послание на Коринтяните и казва, защото ние знаем, че един умря, за да не живеят вече живите за себе си, за този, който умря и възкръсна за тях. Ако ние сме умрели във Господа с Христос, нашият купнеш е ние да се жертваме всеки ден за Него, да бъдем заедно и да му служим с искрени и благодарни сърца. Господ да ни благослови. Амин. Някой ми вдига ръка. Нека да спеме отново последният куплет и да се изправим за молитвата. Господи, приеми нашите доброволни дарове, които са недостатъчни, но Ти знаеш как да ни внушиш мъдрост, за да ги използваме и умножиме за Твоя слава. Молим Те, благослови всичко, което се върши със смирение и с любов към Тебе. И нека благодатта на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството и силата на Святия Дух да бъде и прибъде всеки един от нас, с домовете ни, децата ни, църквата на това място в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.